Ребека е родена близо до Лондон. Пътешественик по душа, островът бързо й отеснява и момичето тръгва да изследва света. Живее и работи 2 години в Дубай, а по-късно прекарва година на Карибските острови. Едно запознанство обаче я тласка в съвсем нова посока. Приятелят ми е българин и всъщност той ме доведе за първи път в България. Запознахме се в Лондон. Той ми каза, че идва от България, а аз го запитах: а това къде е? Той ми каза: ще ти покажа, там е хубаво. И така най-напред дойдохме на ваканция. Прекарахме време в София, на морето, в Созопол. Веднага се влюбих в страната. Бях много изненадана, защото първоначално не знаех какво да очаквам. От този момент нататък знаех, че винаги ще се завръщам в България. Не след дълго пътешественичката се мести у нас за постоянно. От година и половина работи в българска фирма за търговия с хардуерни устройства, но клиентите й са предимно чужденци. Ребека бързо се захваща и с още една работа, която е по-скоро нейно хоби. Заради неволите си през първите си дни у нас, жената решава да подаде ръка на чужденците, които си стягат багажа за България. Когато за първи път пристигнах в България, вече за да работя, най-напред се разтърсих в интернет за информация какво интересно мога да правя в свободното си време, кои места да посетя, всички онези неща, от които човек, който току-що се е преместил в нова държава, се интересува. Много ми беше трудно да намеря подобна информация на английски език, събрана на едно място. Затова реших да създам уебсайт, който да е полезен и в него да има всичко необходимо на едно място. Най-напред си направих блог, в който разказвах какво съм правила и къде съм ходила из страната, и с времето той се разрасна и се превърна в наръчник за България. Британката кръщава сайта си "Яш, остани и обичай България" по световния бестселър "Яш, моли се и обичай" на Елизабет Гилбърт. За името на сайта ни се вдъхнових от заглавието на романа "Яш, моли се и обичай". Освен това, пишем за ресторантите и страната, за различните места за настаняване и, разбира се, за България като цяло, която толкова обичаме. Англичанката признава, че в София се чувства щастлива и обмисля да остане за по-дълго, въпреки удивлението на много от българските си познати. От моята гледна точка, начинът на живот в България е хубав. Работила съм в Лондон и в Дубай и това са много оживени градове. Животът там е много забързан, има ужасно много трафик. Знам, че жителите на София смятат, че движението в столицата е много затруднено, но в сравнение с тези градове тук си е направо спокойно. Като цяло ритъмът на живот тук е по-бавен. Работя здраво, но въпреки това имам свободно време. Това е лукс, който нямах в Великобритания. След работа мога съвсем спокойно да сляза до центъра на града и да се види с приятели на вечеря или на попитие. И го правя сравнително често. Докато в Англия това ми се случваше най-много веднъж в месеца. Наличието на свободно време е може би ключовата предпоставка да предпочитам да живея в България, защото за мен е важно да се социализирам и едновременно с това да се наслаждавам на работата си, без да трябва да избирам между двете. Постоянно повтарям на местните, които искат да напуснат страната: не, останете и направете нещо тук, за да подобрите нещата. Ние сме тези, които трябва да действаме, ако искаме да видим България да върви нагоре.